пауза. Сега малко пауза. Значи имаме един чат, 90-дневния на Катина. Да. Много се смях една вечер. До 3:30 сутринта до 4. Първо ще дам на Марчето. Нейната цел, да, Катина да накара да си напишем целта, каква цел имаме изобщо в Елер. Марче, елачка да си го прочетеш. Тук съм. Да видим дали се избърнало. Ала си ги разпечатала. Да. Това ще е интересно. Разпечатано. Само трите сме писали, Кана не е писала. Защо Кана не писала? Аз искам да бъда финансово свободна, защото по този начин ще се сбъднат всички мои мечти с моето семейство. Да осигуря едно по-добро бъдеще на моите деца. И също така аз намерих мястото си, като мога да помагам на повече хора с Елер. Аз знам, че ще оставя нещо след себе си и във всеки един човек, с който се запознаем, помогна да се развие. Виждаш ли? Браво. Браво. Сега на Майя. На Майя много интересно. Давай, прочети си го тук пред камерата. Добре, сега. Сигнома. 90-дневно, да. Майя, аз искам да съм финансово свободна, защото искам да съм с любимите ми хора, да помагам на повече хора и също искам да пътувам, да посетя места, които не съм ходила и да се запозная с все повече страхотни хора, като вас и най-вече да уволня съпруга ми от шефа му. И стана. Сега ще ви прочита моето, защото само трите сме писали. А другите, Ванчето, тя се нямаше, аз съм на работа, аз съм такова. Сега, чакай, виждам да са, какво съм писала аз. Искам да бъда финансово свободна, защото ми е омръзнало да съм в чужбина и да мисля как да си заплащам сметките. Искам да си завърна в моята страна, да осигуря бъдещето на моите деца, да имам повече свободно време с моето семейство и да се запозная с още много хора. Динамични, страхотни като вас. Това става! Прибираме се в България. Следващата седмица прибираме се напълно, постоянно за България. Стана вече. Най-накрая. И аз не да сбърна, Вешко вече края. Няма да работи. Значи трябва да ги карате наистина да си правите. Трябва да си пишете. 2021 сме писали това. 2021 сме имали от Катина Ангелова. Да, като цел. Каква цел имаме? И аз намерих чата и го гледах. Да. Интересно. Ванчето ни писа нищо, тя е на работа. Кана? Кана е тя. Ами тя сега направо ще го кажеш директно. Кажи сега какво искаш. Ела тук назад. Какво искаш и тогава? Идвай тук веднага. Сега в момента какво искаш? Не ме интересува тогава. Сега. Тогава беше минало. Сега ми кажи какво искаш да ставиш. Минало? Дали станало? Снимате ли ме? Да. Добре. Малко филтър, що ми сложи? Нямаме филтър сега. Изпи една бира. Сега аз искам да стана сребро, защото искам да взимам 5, 7 и 500. И? Какво ще правиш искам и аз някой ден да се преместя от Германия някъде другаде. В Испания. Да си купим къща там. Да. Браво! Айде да кажем нещо и за Катина Ангелова сега. Ами, за Катина аз винаги го казвам. Катито не е бършила задниците. Аз да кажа, аз благодаря на Катина Ангелова, че всяка сутрин се събуждах с нея и всяка вечер се лягах с нея. И това ми помогна много да се науча на много работи в Елер, да науча много за продукти, за бизнеса, което ми помогна да посоча пътя на моята съпруга в правилната посока. Благодаря ти много, Катя. Целунки на всички от нас. Благодарим ти. Кана не знам къде е, с малко някъде. Не, тя е навътре. Да. Айде, чао.